Здравейте, ние се намираме в спешното отделение на една най-обикновена болница, която се казва Света Анна, намираща се в юго-западната част на София. Една от привилегиите, които българското здравеопазване предлага, е това, че спешната помощ в нашата здравна система е напълно безплатна, за разлика от други много страни. Какво предстои обаче и какво още имаме да ви кажем, след малко ще ви. We decided to come into the emergency department of the hospital and interview some of its workers, as well as take a look for ourselves. The first person we interviewed was the department's director. Значи аз все още се водя началник на спешното отделение. Значи моята основна задача е да координирам екипа на спешно отделение при осъществяване на оказването на медицинска помощ при спешните пациенти. Тоест, един синхрон в работата на лекари, медицински специалисти и санитари на територията на спешно отделение и координация и осъществяване на спешната консултативна помощ от страна на колегите от всички останали клиники и отделения в болницата. В реанимация, в спешното отделение, кои са най-често срещаните травми, които получавате? Най-честият контингент, който попада в реанимационната зона на спешно отделение, това са пациенти, претърпяли някакъв вид травми. Значи най-общо това може да бъдат пътно-транспортни происшествия или така наречените катастрофи. Да. Могат да бъдат производствени травми, които са в резултат на аварии, могат да бъдат спортни травми, битов травматизъм. Общо взето травматизма е съпроводен и с специфика на сезоните. Обикновено пролет и лято превес имат пътно-транспортните происшествия и битовите. Докато зимата, с оглед метеорологичната обстановка, водачите на МПС-та са доста концентрирани на пътя и чак такива тежки транспортни происшествия при утежнена метеорологична обстановка не се наблюдават. Те са характерни повече за лятото, за пролетта. В последно време по новините се говори за агресия в болниците. При вас имало ли е такива случаи? Как сте се справили с това? Как предотвратявате такива ситуации? Темата за агресия на територията на едно спешно отделение е ежедневна. И това е свързано с естеството на работа, защото тук се струпват доста голям контингент от хора, нуждаещи се от оказване на някаква медицинска помощ. В народопсихологията на българина е залегнало чувството за самоопределяне, като собствената нужда е приоритетна и съответно всеки иска веднага и на мига да бъде обслужен. Също така те нямат необходимата култура и грамотност за това, че в едно лечебно заведение, в едно успешно отделение с приоритет се поемат и обслужват пациенти, които са наистина болни и имат нужда от оказване на такава помощ. Всички останали ще чакат и ще бъдат обслужвани, когато има свободен екип, който да поеме въпросния случай. Докато народопсихологията е по тип на магазин. Аз дойдох пръв и трябва да бъда пръв обслужен. И съответно от тук вече се възпламенява искрата на агресията. За късмет все още са само на ниво вербални агресивни взаимоотношения. Тук-таме сме имали в годините и физически такива саморазправи, но те са изключително инцидентни случаи. And now, let's hear from some other members of the emergency department team. С какво се занимавате като служители на това спешно отделение? Може да се представим, аз се казвам Даяна Алмое и съм първа година специализант по вътрешни болести, но договора ми е с
отделението по вътрешни болести и отделението по спешно отделение. И тук даваме 3 смени всеки месец, които са по 12 часа и понякога са доста интензивни. Това е колегата доктор Пламен. Това съм аз, казвам се Пламен Петков. Завърших преди близо година и нещо в Медицинския университет Пловдив и почти от самото начало, след като завърших, дойдох тук да работя в София, спешното отделение на пълен щат и доброволствах в клиниката по кардиология, за която имам щастието да бъда специализант от скоро време и да бъда докторант към нея. Естеството на работа в спешното отделение и в отделенията горе и клиниките е доста различно. Тук работата е, бих казал, доста интензивна, като се има на предвид, че тук е държавна болница. Държавните болници нещата разглеждат по различен начин, особено такава голяма болница, каквато е нашата. И доста е натоварено, имаме много пациенти, виждаме патология от глава до пети в спешното отделение и бих казал, че чувствам доста привилегирован да работя с такива млади колеги, като е Деян и толкова знаещи и можещи, които са ентусиасти и работят здравата, за да постигнат успехите си. Добре. Можете ли да опишете обстановката по време на напрегнати ситуации? Накратко. Обстановката по време на напрегната ситуация е много напрегната, като се започне от това. Тук трябва да се мисли много бързо, да се действа много бързо, да мислиш така в глобален мащаб, не в една насока. Така че работата с спешното отделение доста ни помогна да развием това наше мислене, а именно да мислим глобално за нещата, за заболяванията и общо взето така. И за жалост болните в България са с много болести, те са полиморбидни и нямат само едно заболяване и затова трябва да се мислят в много различни насоки. Те идват с едно оплакване, а всъщност може да се окаже живото застрашаващо нещо съвсем различно, което те не го споменават на пръв поглед. Затова да се умееш да разпиташ болният много подробно и да го прегледаш от пети до глава е изключително важно за диагностиката. We will end the video by talking about healthcare in Bulgaria as a whole. All government facilities have all the necessary equipment that a hospital needs, as well as some advanced technologies, such as many different types of scanners, certain surgery tools, and many more. This allows for complicated procedures to be completed through the assistance of computers, which eliminates a lot of possible complications. All of these benefits allow for sufficient medical care. Our opinion on the matter is that the free healthcare offered in Bulgaria is a good thing. Everyone has access to medical care, which is not only good for individuals, but also good for any community. This improves the state of health of the entire population, where everyone can receive the medical attention they require, no matter their financial situation.